14 май. Ден за кратки съобщения. Ден за съобщения, които успокояват. Ще започна по необичайен начин, но много нужен начин. Какво да правим в дните от седмицата и как да ги използваме, за да подобряваме отношенията си с съответните архетипи. Понеделник е денят на най-общо на Луната, на родителите, на децата. Как да подобряваме поведението си с двойката и съответно с принципа на двойката? Много просто. Стремим се да хармонизираме отношенията с родителите, особено с майките. Всякакъв вид по-възрастни жени. Понеделника и съответно принципа на двойката, като лидерски принцип е свързан и с всякакъв вид подчинени, с децата също. Тоест, стремим се да правим хубави неща, добри неща, освен за възрастните и за жените, се стремим да правим добри неща и за децата. Естествено, този принцип ни успокоява и ако искаме допълнително повече спокойствие, много е важно да се възползваме от този модел. Тоест, например, ако искаме да помагаме на жени, особено на по-възрастни жени, много е важно да помагаме на тези жени допълнително, за да усилим този принцип с допълнително успокоение. Да им помагаме с умиротворяване, с облегчение, с утешение. Това са все принципите на понеделника. Седмицата е свързана също с днешния ден. Говорили сме, че двойката и седмицата са като светлата и тъмната страна на Луната или на една планета. Двойката и седмицата съответно могат да са спокойния ум и безпокойния ум. Двойката може да бъде избистрените мисли, седмицата могат да бъдат съответно мътните мисли. Двойката може да символизира ума, който е изкристализирал и изчистен, седмицата може да е ума, който е затормозен и съответно пълен с всякакви щуроти и глупости. Двойката е притихнания ум, спокоен, чист, ясен, ведър, позитивен. Седмицата е объркания, пълен с делюзии, пълен с самозаблуди, всякакъв вид естествено негативизъм. Двойката би могла да вижда големите решения, седмицата вижда прегради, съответно всякакви странности, диверсии, отклонения. Естествено, вместо изчистване от негативни програми, седмицата е пълна с негативни програми, ограничаващи програми. И така, днешния ден е изключително подходящ да оправяме собствения си ум. Между другото, всякакъв вид отношение с майка ни е свързан с днешния ден, така че ако искате добър и чист ум, не забравяйте да се грижите за ума на майка си, да я успокоявате. И естествено, като се замислите в класическите традиции, включително в славянски, български, естествено на изток, пък особено в Азия, към жените уважителното отношение е майко. Т.е. дори да не ти е майка, ти към една сериозна, как да кажа, възрастна жена или жена на положение се обръщаш към майко. Ако искате да подобрите живота си и изобщо съдбата си, между другото, от древни времена съветът е бил да се отнасяме с почет и уважение към всяка жена, като към наша майка. И съответно, знаете, в Азия тези традиции са запазени. От другата страна, нека да кажем, или от източната страна на Средиземноморието. Израелските, семитските народи също имат така много сериозно почтително отношение към майките. Между другото, във връзка с вторника и с воюването, враждите, бедите, поредният атентат в Париж, за съжаление, и изобщо виждате, че в Близкия изток хората са крайно агресивни или поне демонстрират такова поведение на Запад, азиатците също, особено тези, които изповядват мюсюлманство или ислям, или поне са в страна, която бива доминирана от тези убеждения. Мога да ви обърна внимание върху това, че всъщност при изследване ще видите, че голяма част от това агресивно поведение на мъжете, на младите мъже, голяма част от това поведение е насърчавано от жени, от семействата, от предните поколения. Включително негативното отношение и агресивното отношение към младите жени. Тоест има един проблем, който е свързан с шестицата,
младото поколение, младите жени биват сегрегирани, биват дискриминирани, насилвани, има едно насърчаване на насилственото отношение към това, което не е наше и естествено това, което не е майката. Тоест, даваме прекалено много така, как да кажа, власт. Матриархатът е решаващ, но с изключение на нашата майка всичко друго подножа. Вашата майка. Не случайно имаме такива груби, оскърбителни слова, закани към майките на другите. Доста народи всъщност имат това, особено в Канядата или Балканския полуостров. Един от начините да си провалите живота и съответно да си осигурите нещастие, да си посеете такъв тип агресия, негативно отношение. Ако помогнем на майките да бъдат неотмъстителни, ако помогнем майките да не насърчават своите деца, да покупват, да поробват, да завоюват, тогава нещата ще се променят по целия свят. Тоест, ако в семейството се промени отношението и ако ние престанем да гледаме на децата си като хора, които трябва да вземат всичко от този свят, едно от най-грешните убеждения на нашите майки и на нас самите като родители, особено като майки, е, че за нашето дете трябва да има всичко, то трябва да разполага с всичко и така, ако може света да се разпори и нашето дете да изцоца всичко, това е върхът. Особено мъжките майки имат такава психика, естествено, освен на Балканите, това го има и на Запад, но пък на Изток е страхотна епидемия. Така че да намалим озлоблението на майки, да намалим озлоблението на хищните майки. Обърнете внимание, майките не са хищни за себе си, но са хищни за децата си, особено за синовете си. И положението е много страшно. Изследвам тази култура, изобщо тези класически култури поне 10 години и действително по-голямата част от бедите се дължат на това поведение. Тоест, воинствено, завоюващо, ограбващо, мамещо, лъжещо население бива отглеждано, особено мъжко, наистина, за да може майката да е спокойна, че за детето ѝ е най-доброто. И естествено, ако светът е несправедлив, той е несправедлив най-вече към синовете ни. От хиляди години, поне бих казал, че изучавам култури на хиляди години, 2000, 3000, 4000 години преди Христа, това е един от сериозните проблеми. И се смята, че когато в семейството се роди мъжка рожба, по принцип това семейство е много по-агресивно и много по-склонно към горделивост, отколкото когато детето, което се роди в семейството, е женско. И съответно, семейства с момичета си налягат парцалите, а вместо с момчета пък си разиграват коня. И съответно една от причините светът да е толкова зле и да е толкова ужасен е точно заради този менталитет на семейства, в които се раждат мъжките чада, особено ако е само мъжко и ако е едно. И разбира се, останалите една така, как да кажа, склонност ние да си вземем своето и нашето да е най-доброто и всички съответно да му служат. Една особена слепота се развива по отношение на мъжката рожба и за съжаление грозните ужасни последствия не са закъснени и никога не са закъснявали през хилядолетията, но в момента това се развихря на ново ниво. Така че, във връзка с утрешния ден, вторника, много е важно да внимавате с любовта към нашето, особено егоистичната любов и тази, която за детето всичко, но останалия свят трябва да бъде погазен, превзет, той трябва да бъде експлоатиран и разбира се, всички трябва да се кланят на нашето. Не на мене, но на сина ми. Много трябва да внимаваме с тази енергия. Днешните числа са петица, тройка и двойка. Утрешните, вторника, шестица, четворка и деветка. И точно тази любов може да бъде тотално разрушителна и съответно тя да насърчава тази гротескна воинственост. Естествено слепотата на егоиста, който си взима всичко. Но това го прави насилник, това го прави естествено поробител. Трябва да внимаваме, защото този менталитет все повече и повече се развива и сред момичетата. Те все повече и повече пънат мишци и съответно се самодоказват. Поробват момчетата с мъжкия си менталитет и се заразяват от нещо, което доскоро беше привилегия и приоритет наистина само на мъжките рожби и съответно на техните семейства. Така че естествено тези проблеми вече са с размера на епидемия. Не, че съм на прекалено песимистично настроен, но съм доста вече наблюдателен и наистина опити в училища, съответно и в други държави. Виждате какво се разиграва и по света.
да успокоим ума, да развиваме правилни отношения. Например, какво означава да развиваме правилни отношения с момчетата? Вторника, деветката е свързан. Да развиваме правилни отношения с момчетата означава да ги направим отговорни. Една от най-важните задачи, например, на нас, родители, учители и сега в новите ни кампании, е момчетата да се научат не че имат да взимат от света, а че имат да дават. Не че имат да побеждават света, а че имат да побеждават себе си. Не че имат да побеждават злото навън, а злото в себе си и да служат на света. Да се научим да служим на света, не като станем войници, не като станем роби, а да се научим да служим на света от към доброто. Това е едно от най-най-най-най-най-най важните неща, които имаме да сбъднем в тези 7 хилядолетия или 8 хилядолетия. Дали се справяме или не се справяме, вие сами виждате. В крайна сметка, битката за злото и битката за доброто са индивидуални, те са вътре в нас. Естествено, те са вътрешно семейни и естествено във всяка общност. Те са приоритет предимно на близките отношения. После в дистанционните релации, в по-далечните отношения, те отново се разиграват, но ние ще вземем отношение или ще успеем, или ще се провалим на база на това, което сме постигнали в самите себе си и в микрообщностите си. Сряда. Сряда е свързан с лечебния принцип, всяка вид обмен, търговия. Това, което ви казваме, развивайте отношения с лечители, развивайте лечебни отношения, развивайте отношения, правилни отношения с комуникатори. Всякакъв вид вестители, информиращи, всякакъв вид търговци. Много е важно да имаме добро отношение към онези, които обменят информация, да обменяме правилни съобщения, позитивни отношения, да имаме с вестоносците и естествено с лекуващите. Изключително важно е да подчиним малките си разговори, малките си мисли, малките си отрязъци на доброто и да насърчаваме такава култура на не на дребнотемие и на сплетни, арогантни или глупави, или повърхностни, или безсмислени разговорчета, а точно обратното. Да насърчаваме в човек любезността, вежливостта, но най-вече състрадателното доброто сърце и естествено малките разговори, които са починени на доброто във всички нас. И на служенето, не на егоизма, не на присвояването, а обратно, на алтруизма и съответно на даването. Меркурианският принцип или срядата е много силно свързан с подвеждане, изопачаване, скриване на информация също, лъжи, фокусничество, измама, шарлатания. Ние трябва да внимаваме, да не насърчаваме това в другите, да не даваме подобен лош пример, а тъкмо обратното. Чисто, директно послание, не са задни мисли, не непрекъснато да си правим сметки, сега той какво иска, тя какво иска да им кажа, сега ще ги изманипулирам. Трябва много да внимаваме, трябва да се освободим от тези склонности, да задържаме информация, да присвояваме, особено да доминираме и да експлоатираме другите с всякакви цели. Сряда е нашето събитие, което е свързано с науката и изкуството на свободата в 19:30, така че използвайте този месец за освобождение. И наистина ние трябва да се научим на свобода, освен естествено на тотална свобода, изначалната си свобода. Ние трябва да се научим и на малките ритуали и дисциплината на свободата на ежедневна база. С това ще се занимаваме в двете ни лидерски срещи. Знаете, в средите, две среди, всеки месец имаме такива обучения. Тези от вас, които са далече от София и далече от България, знаете, след заплащане по банковата сметка, можете да получите двете обучения. Така че практически за 70 лева имате над 5 часа тренинги с презентациите, естествено с въпросниците. Използвайте възможността и в крайна сметка не забравяйте, че една или две срещи и 5 часа в един месец могат да променят следващата ви година и дори следващата 5 или 10 години от живота ви към по-добро. Така че четвъртъка е време за знание, време за духовна литература, за вяра, за голямата картина. Разбира се, освен да развиваме добро отношение с философските трактати, с свещените писания, е много важно да развиваме правилно отношение към вестоносците на Бога, нека да кажем, или онези, които са философите на живота, на религиозните водачи, изобщо религиозната философия. Тук имаме четвъртък е ден, в който имаме да подобряваме отношенията си с преподаватели, особено университетски, академичните среди,
Особено у нези, които са учители теисти. Имаме да избягваме атеизъм, имаме да развиваме вярата и съответно добри отношения с вярата. Естествено, ако ни се струва, че вярата е суеверна или някакви представители на вярата са нечисто плътни, това означава, че имаме не особено добри отношения и съответно това означава да подобрим отношенията си с тях, да избягваме определен вид, нека да кажем, вестоносци на Бога или Божии служители и съответно да се свържим с чисти, истински Божии служители, да намерим по-високо ниво на тълкование, по-високо ниво на връзка с изобщо свещените практики, всякакви теми, свързани с, нека да кажем, божественото или свръхчовешкото, необичайното, онтологичното, философското. Петък е свързан с богатството, изобилието, любовта и красотата, разбира се, особено благоприятен ден за развиване на култура. Изключително така добре можем да развием отношенията си с материята, чрез изкуствата. Естествено да се посветим на красивото, на богатото, на изобилното, на проспериращото. Не е казано, че това трябва да бъде задължително в материален план. Напротив, колкото повече извисяваме идеите си, колкото повече посвещаваме живота си на висшето, толкова повече нишето ще се проявява като страничен ефект. Представете си един водопад или представете си една река. Тя тече надолу. Нали? От висока денивелация или от как се нарича това нещо? Надморско равнище, от високо надморско равнище към морето тече. И така, това, което знаели мъдреците и философите на древността и тайната, която пазили е, че всеки, който се посвети на високото, ще получи ниското. Така че ако ние се научим да развиваме правилни отношения с висшето, ниското само ще последва. Развивайте висшата си философия, развивайте правилното отношение към любовта, красотата, особено духовна, вътрешна, иманентна, нека да кажем, и оттам богатството ще дойде. Така че, естествено, това са доста сериозни философски, как да кажа, хипотези, които не е необходимо да подкрепяте, не е нужно да вярвате в тях, но може да тествате. Аз ги тествам, те работят на запад, както работят на изток, работят в модерността, както се работи и в древността. Дори тогава, когато аз не вярвам особено в тях, аз имам своя скептично. Не забравяйте, че може би сте забравили не, но все пак занимавам и с някаква форма на, освен на хуманитаристика, хуманитарни предмети и с наука. Самият аз съм завършил икономика, не съм спирал да живея в реалния живот. Изкарвах философските си обучения, включително свещенически, монашески и в светския свят, без да се откъсвам практически от материалния свят. Това беше част от моите задачи и съответно това, което уча като духовен принцип, имах да го наблюдавам в света и съответно да доказвам дали нещо работи или не работи. Съвсем наскоро един мой прекрасен учител каза: оставете съмненията на съмненията. Не се посвещавайте на съмненията, оставете leave doubts to doubts. Така че, дали ви имате съмнение или не, няма никакво значение. Проверявайте нещата с отворен ум, с открит ум. Проверявайте хипотезите, развивайте доброто. Петък, между другото, е изключително добър за насърчаване на всяка вид младост, чистота, млади хора, малки деца. Можете да подпомагате всяка вид дейност. Майки, бащи, майките в понеделник, бащите и бащинството в неделя. Младите момчета, всяка вид войни, всяка вид спортисти вторник, включително тези, които с остър ум напредат, примерно шампионите, срядата, комуникатори, лечебни хора, медиатори, миротворци, четвъртъка, свещеници, всичко, което е свързано с вероучение, духовно знание, разчитане на древни текстове, особено духовна литература. Петъка е свързана, разбира се, с младите момичета, особено с младите момичета, но и всичко, което е младо и всякакви хора, които се занимават с изкуства. Съботата е свързана с старите хора. Съботата по принцип, както и осмиците, е свързана с природата, с онова, което е постно, аскетичното, с смъртта, с старостта, с болестта и с тежката съдба. Така че ако имате проблеми с възрастта или с стареенето, или с някакви проблеми, например, по опорно-двигателния си апарат или костната си система, и пък някакви неща в живота ви се рушат, да знаете, съботата е вашия ден за подобрение на отношенията. Ако имате проблеми с бедността, с нищетата също,
Събота е времето да поправите тези и съответно да се грижите за бедни или да се погрижите за животни. Естествено за природата много е подходящо да правите някакъв вид добри дела. Да знаете, че има благотворителност по всеки един от числовите принципи или по всяка една от планетите. Лидерските принципи съответстват на абсолютно всичко. Тоест, например, можеш да вземеш любовта. Можеш да правиш, например, любов по единица, по двойка, по тройка, по четвърка, по петица, по шестица, по седмица, по осмица, по деветка, по нула също. Може да разгледаш, примерно, темата за творчеството. Творчество за единицата, творчество за двойката, тройката, четвърката, петицата, шестицата, седмицата, осмицата, деветката, нулата. Можеш да правиш благотворителност. Може да лекуваш по единица, двойка, тройка, четвърка, петица, шестица, седмица, осмица, деветка и така. Аз лично изучавам 12-та година това знание, разбира се, и го преподавам или го разяснявам като старши ученик вече доста години, може би над 7. Но искам да ви обърна внимание, че това се нарича паралелно мислене, матрично мислене, метамислене, метаматрично мислене. Може да бъде, естествено, многоизмерно мислене. Може да бъде паралелно и съответно многоматрично. Можете да абстрактизирате, може да конкретизирате, може да търсите общите места или съвпадащите се зони, области. Това е ваша работа. Естествено, който иска да се развива и занапред, работете с нас. Това знание, с което работим, е много модерно, но пък е и извечно и е съществувало винаги. Някой може да каже, това са дъръбъра глупости. Абсолютно вярно. Всяко нещо е дъръбъра глупости. Ако не го прилагаш, не си практичен, не живееш тук и сега и съответно не го правиш полезно за себе си и за околните. Така че правете полезни нещата. Неделята, пак ви казах, време за бащи, време за тестовно за служене на обществото. Това е подобряване на отношенията с онези, които са централни в живота ни и онова, което е централно. Не случайно неделното училище или неделната църква, месата, великата служба са свързани с неделята, особено преди обяд, чистото време, благото време. Защо? Защото естествено църквата е разбрала и отците на църквата са разбрали, че човек е следвало да сложи в най-чистата част на живота си Христос, Исус Христос и съответно Сина Божий, онзи, който е богочовек, Бога, който е влязъл сред хората в човешко тяло, за да ги въздигне, за да се жертва за тях. Когато сложиш в центъра на живота си Слънцето, човека Слънце, божествения слънчев човек, тогава всъщност целият ти живот ще бъде осветен. И така, отново, принципа на висшето и нишето, подобрете се и се подредете по висшето и нишето, също ще се подреди. Така че, хванете се, постройте се по приоритетните теми, освободете се от всичко излишно, настройте се по най-висшата честота, естествено тя ще се променя, вие сте динамични, истината ви ще се променя също, постройте обкръжението си около тези висши принципи и разбира се, дребните дейности, ежедневните дейности, по-висшите ви дейности. Постепенно живота ви ще се пречисти, няма значение дали ще отнеме 10 месеца или 10 години, времето лети бързо и ще бъдете много благодарни, както аз сега съм много благодарен за всичко, което се случи в живота ми. Бройте благословиите си, дори когато са прикрити, дори когато ви изглеждат като проклятия, живота ще се променя отново и отново. Към по-добро. Пак, числата, за които да следите, това са числата от вашите тати, които може да намерите и този месец, и тази седмица. Понеделника е 5, 3, 2 и 7. Вторника е 6, 4 и 9. Срядата носи седмица и 2 петици. Четворката, това е и деня за среща. Четвъртъка е 8, 6 и 3, 5, 9, 7 и 6. Съботата, 1 и 2 8, и неделята, 2, 9, 1 и 4. Използвайте рождените си дати, използвайте естествено принципите тук и сега. Развивайте позитивистичните си идеи в психологията си. Не забравяйте, че не сте тялото. Имате много нива на аза, имате много измерения. Чуйте материала, който е в YouTube за много измерения аз. Живейте щастливо, помагайте на другите да живеят щастливо и богато също. Щастлива седмица с тези малки добри съобщения. Напред. Всеки ден. До скоро.